Историята рядко може да бъде еднозначна за протичането на дадено събитие. Тогава ние хората услужливо прибягваме до легендите и митовете. Една легенда за дядо Буско от Чунгурус. Дядо Буско се заселил от Чунгурус некъде от Балкана, защото бил баши болюка и го дириле поди дърво и камик да го отрепат. А он се заселил от Чунгурус и си пасел овците у Белуйна, Судол и Драката от и било пълно с трева и гъсти гори. Старото име на Винарово е Чунгурус. В миналото тук е живял един сакат турчин на име Чунго, който бил с отсечена лява ръка. На негово име е кръстено селото. Винарово се споменава и в старинни турски документи. Един път Фо си пасал овците у Белуйна, забележил, че минваля откъде гънзова турци карат деца за еничари. По ракошкия път он ги претекал със синовете си, убиле турците, освободиле децата и ги закарале по домовете ги, като казале на родителите ги да ги показват едно по едно през годината, да се не сетат турците, че са освободени. Дедо Буско е кръстен Бусковия геран, защото тук една нощ убили един чурбаджия и дедо Буско бил страшилище за турците. Това са предания от едно време. В Винарово може да дойдете единствено да снимате традициите, които ги има тук в това село, защото и те се мъчат да създадат тия традиции. Както и тук, така и в Негоновци, така и навсякъде други. Само заради традиция, иначе другото няма как. За съжаление няма хора в селата, няма. Всяка година на Възнесение Господне Спасов ден във Винарово се провежда събор. Всички винаровчани се събират на площада. Кой има да играят? Колкото играят, тебе ти прави, тебе се сещаш. Колко свири се сещаш за разни гами, за разни сола, такова. Иначе като не играят, е скучно. По отношение на на духовите музики, да. Защото особено Ново село е цяло лято, там свири духова музика и играят хората, както са играли едно време. Ето това ми харесва и това е нещо прекрасно. Докато другите села няма трудно. А тук в Винарово се свири твърда музика. Единственото село в България, където се свири шира. Никъде не се свири. Те викат циганска шира, ама викат на гоненицата. А тук аз съм почнал да свирям от 75-та година. За съжаление не. Его единствения млад човек е много момче там и его това е това ново село, това момче дето. Ако има хора да играят, ни казват. Свирите гонница, балуц, тук да имаме си наши наименования. Бързи хора, чичово, такова, като няма да играят, ние караме лечи. Винаги съм бил към фолклора и съм участвал и свириме. Свирили сме във Връв една година, цяла година, по-миналата година в Ново село всяка седмица за Царевица. Отидох в железниците, прекъснах 19 години и не съм свирил, но основата е там от Ново село. Кайчо Каменов е един от най-популярните изпълнители на народни песни от северняшката фолклорна област, по-специално в Видинския край. Роден е в село Винарово, Видинско.